Аз мисля, че не, няма да е този момент на 2 октомври, в който ще видим политическия Франкенщайн, защото смятам, че ефекта от проблема и диагнозата, която вие давате, ще се отрази този път по-скоро в неучастие на предстоящите избори и в най-ниската избирателна активност след промените. Между другото, само да припомня, най-ниската избирателна активност след промените на парламентарни избори беше на 14 ноември миналата година. Можем да паднем под тази активност. Защото и хората, между другото, това излиза от количествени проучвания, от фокус групи, които сме извършили в последните няколко месеца. Хората са убедени, че след тези избори няма. Голяма част от хората са убедени, че няма да има кабинет след тези избори и възприемат това нещо малко като междинен матч, като контролен матч, което още веднъж ги демотивира. А пък и на последните избори, 14 ноември, между другото, имаше и президентски избори, не трябва да забравяме, което по принцип винаги мотивира повече хора да излязат. Но така иначе мисля, че активността ще бъде ниска именно заради отчуждението и дистанцията на хората от сегашния ни политически естаблишмент. И ако тази ситуация продължи по този начин и има пред като политическа нестабилност и към това се добави очакваната социално-политическа криза, която вероятно ще бъде в своята кулминация през зимните месеци. Комбинацията между тази политическа и икономическа криза тогава може да роди този Франкенщайн, за който говорим. И какво означава политически Франкенщайн? За да сме наясно. Това са всякакъв род радикални идеи и радикални позиции и опити за радикално решение на големи проблеми. По принцип, в такъв тип ситуация много често се води до радикализация на обществото. Между другото, забелязваме първите такива симптоми в последните няколко месеца с ръста на възраждане. И какво представлява този политически Франкенщайн? Веднага мога да ви кажа. Нови или сега съществуващи политически субекти, които да наберат още повече скорост, които поставят под съмнение базови политически консенсуси. Геополитическа ориентация, членство в определени политически семейства, военни съюзи и така нататък, при членство на Европейския съюз и НАТО. Радикална смяна на икономическия модел също. Вероятно ще ни се предложи. Радикална смяна на политическата система. Имам предвид превръщането на България от парламентарна в президентска. Както виждате, имаме всички тези неща в момента налични по сцената, но изглеждат маргинално. Нали така? И по-скоро малко, нещо, което не може да преобърне каруцата, грубо казано. Само че след задълбочаваща политическа и икономическа криза, тези гласове и тези позиции ще изглеждат много по-легитимно и наистина немалко група от хората ще се замислят, ами дайте поне да го пробваме това, защото с другото не върви. И тогава може и големи партии да посегнат към инструмента на Великото народно събрание за смяна формата на държавно управление. За да се общо взето, за да се гарантира някаква форма на политическа стабилност, суш. Все сценарии, между другото, от която страната ни само ще пострада. Няма да. Защото в интерес наистина да проблемите, които са в страната, които са натрупвани с десетилетия, те не могат да бъдат решени от магическа пръчка и с едно определено решение, а трябва в положение на години компетентна, задълбочена и системна работа на едно или няколко правителства. Нищо друго няма да даде реален резултат. И това, мисля, че трябва да бъде ясно на всички ни. Но, както между другото и 2001 година и 2009 година идваха определени политически лидери с обещания, нали, първо за 800 дни, после да не отърват от корупцията 2009 година.
Това беше така специфичен период на месианство в българската политика, като че ли той беше и той е вече не е в такава степен застъпен, нали, защото не доверяваме така цялата власт на една фигура или на една партия, но според мен може да дойде времето на месианските идеи. Тоест, излизаме от Европейски съюз и НАТО, примерно, нали, или там предоговаряме нещо, както уж то ниче може да се предоговори, но или пък рязка смяна на икономическия модел с примерно един много по-ляв модел, или пък смяна на политическата система с парламентарна президентска.